Здравейте, третокласници! В днешният ми урок ще ви разкажа за още един знаменит владетел от средновековието, който е оставил славен отпечатък в нашата история. Но преди това съм ви подготвила две упражнения, за да затвърдим знанията ви от предходните уроци и да си припомним какво вече знаете за миналото на нашата родина. В първото упражнение имате да свържете значими събития от българската история с годината, в която са се случили. Създаване на българската държава 681 година. Добре. Приемане на християнството в България 864 година и основаване на българската църква през 870 година. Да проверим. Браво! Отлична работа, ученици! Да преминем към следващото упражнение. В него ще трябва да изберете верните отговори на въпроси, свързани с делото на светите братя Кирил и Методий. Кой владетел прие учениците на светите братя Кирил и Методий? Княз Борис I. Точно така. В кой град създал книжовно средище свети Климент? В Охрид. Кой език станал третият книжовен език на християнска Европа? Старобългарският. Какво било името на новата общност, образувана в България? Българи. Браво, ученици! Отлична работа! Благодаря ви за старанието и активното участие, а сега като награда ще ви разкажа още малко любопитна информация за княз Борис I. След дълго управление той се оттеглил доброволно от престола и станал монах. Наследил го първородният му син Владимир Расате, който обаче не оправдал надеждите на своят баща. Той направил опит да върне България към езичеството. Князът покръстител не може да допусне това и заедно с верните си хора свалил Владимир Расате от престола, наказвайки го с ослепяване. Короната била дадена на третия син на Борис, Симеон. Запишете темата на днешният ни урок – Цар Симеон Велики, българският златен век. В днешният урок ще разберете защо Симеон бил наречен книголюбецът. Ще ви разкажа за възхода на България по време на неговото управление и за битката при река Ахелой. Симеон е роден около 863 година. Това е годината, предшестваща покръстването на българският народ. Наричали го Дете на мира, заради сключеният мирен договор на баща му с Византия. Бил изпратен да учи в Магнаурската школа в Константинопол, където се обучавали синовете на императора и най-висшите византийски духовници. Там получил блестящо образование. След това се завърнал в Плиска и се включил в монашеската школа на Наум. Симеон толкова добре познавал гръцката култура, че го наричали полугрък, почти равен на древните гръцки мислители. Баща му го подготвил за глава на българската църква, но събитията предрешили той да стане владетел. През 893 година с решение на Народен събор Симеон бил провъзгласен за княз на България. Народният събор от 893 година, освен че дал короната на Симеон, взел и други важни решения. Старобългарският език бил приет като официален за държавата и църквата. Столицата била преместена на 20 км южно от Плиска, Преслав. От нейното величие днес са останали само руини, по които учените възстановяват как е изглеждала тя. Според един древен автор, Симеон строил новата столица цели 27 години и успял да я превърне в красив град, наричан Българският Цариград. Зад каменните стени на новата столица се издигнали красиви дворци и църкви с богата украса от керамика, злато и мрамор. Близо до тях била построена прочутата кръгла черква, известна още като Златната църква заради своят златен купол.
Симеон отделял време и грижи за развитието на книжнината. Той събрал в двореца и околните манастири най-даровитите български книжовници. Под негова грижа те превеждали и преписвали на старобългарски език византийски книги, нужни на държавата и църквата, и създавали нови. Запишете в тетрадките си новите понятия. Книжнина, книжовност, писменото наследство на един народ. Манастир, място, където живеят монаси и монахини, хора отдали себе си на Бога и вярата. Деца, знаете ли, че в Преславската книжовна школа творили едни от най-известните български книжовници? Константин Преславски, например, пише в стихове, а Черноризец Храбър в своето произведение за буквите възхвалил делото на светите братя Кирил и Методий. Йоан Екзарх също оставил ценни творби. В тях той описал владетеля Симеон и неговия великолепен дворец. Руски препис на една от тези творби може да видите в учебника си на страница 62. А сега чуйте описанието на Симеон от книгата Шестоднев на Йоан Екзарх. Но ако му се случи да види княза, седнал в мантия, обшита с бисери, с златна гривна на шията, с гривни на ръцете, препасан в кадифен пояс и увиснал на бедрото златен меч, а от двете му страни седналите боляри с златни огърлици, с пояси и гривни, той, когато се завърне в своята земя, когато някой го запита, какво видя там, ще рече, не зная как да разкажа това, защото само със собствените си очи бихте могли достойно да научите за тази красота и ред. Този източник е сред малкото запазени описания на български владетели от техни съвременници. В учебниците си на страница 63 виждате картина от художника Димитър Гюдженов. Интересно е, че този портрет на цар Симеон е създаден цяло хилядолетие по-късно, но е направен именно по описанието на Йоан Екзарх. През следващите години българските книги били пренесени в Сърбия и Русия и станали образец за книжовниците в тези страни. Още в началото на управлението на Симеон, Византия нарушила мира. Византийският император преместил тържището за български стоки от столицата Константинопол в Солун. Това щяло да ощети не само българските търговци, но и да подрони авторитета на България пред света. Първоначално Симеон се опитал да реши спора с преговори, но когато те не дали резултат, започнал война, в която постигнал победа. Византия върнала тържището на българските стоки и се задължила да плаща годишен данък на България. Не след дълго обаче империята отново нападнала България. През 913 година Симеон и войската му навлезли в Тракия и стигнали чак до стените на Константинопол. Българският цар постигнал споразумение с Византия и приел титлата цар на България. Титла равна на императорската. Запишете в тетрадките си новото понятие цар, владетелска титла, равна на тази на византийският император. Мирът обаче бил краткотраен. Скоро византийците отхвърлили постигнатото споразумение. Така се стигнало до паметното сражение на 2 август 917 година. Решаващата битка се състояла близо до река Ахелой. Цар Симеон лично повел войската си срещу нападателите. За да разгроми врага, той приложил военна хитрост. Българите привидно започнали да отстъпват, но когато царят им дал знак, те внезапно се обърнали срещу своите преследвачи. Основните сили на българската войска се включили в боя и врагът бил напълно разбит. Унищожена била почти цялата византийска армия, заедно с повечето и военачалници. В учебниците си на страница 63 може да видите византийски летопис, в който е изобразена българската победа над Византия. А сега, деца, нека заедно да изгледаме филма от каналът на Българска история в YouTube, посветен на битката при Ахелой.
Победата при река Ахелой утвърдила славата на цар Симеон като велик владетел. България станала първата военна сила в Югоизточна Европа, а границите й достигнали до 3 морета – Черно, Егейско и Адриатическо море. Заради културният разцвет на страната и териториалното разширение, до което довело неговото управление, днес с гордост наричаме времето на цар Симеон Велики Златният век на България. Сега е време да запишем планът на днешният ни урок. Запишете първа точка – Симеон книголюбецът. Подточка А – старобългарският език, официален за държавата и църквата. Подточка Б – столицата е преместена в Преслав. Подточка В – постижения в книжовността и строителството. Втора точка – държавен възход на България. Подточка А – продължителни и успешни войни с Византия. Подточка Б – българският владетел приел титлата цар. Трета точка – битката при Ахелой. Подточка А – на 2 август 917 година Византия понася тежко поражение. Подточка Б – България първа военна сила в Югоизточна Европа. Подточка В – граници на 3 морета. Сега ще се упражним, за да усвоим по-добре новите знания за цар Симеон Велики и Златният век. В първото упражнение трябва да посочите какви качества е притежавал цар Симеон, като следвате примера. Цар Симеон е бил много образован, още смел и талантлив пълководец. Освен това е бил умел и мъдър държавник и още познавач на книжнината и езика. Браво, ученици! В следващото упражнение трябва да допълните липсващите думи в текста, за да затвърдим наученото днес и да свържем информацията по-лесно. Да започваме. Времето на цар Симеон било наречено Златен век на старата българска култура. Тогава творил българският книжовник Йоан Екзарх, който описал царския дворец в Преслав. Старобългарският език се утвърдил като език на държавата и църквата. Създадените от българските книжовници книги били пренесени сред други славянски народи – сърби и руснаци. Нека проверим дали сме работили правилно. Отлична работа! Сега, нека обобщим най-важното, което научихме в днешният ни урок. Цар Симеон Велики бил изключителен държавник, пълководец и покровител на книжовността. България се превърнала в най-могъщата държава в Югоизточна Европа, преживяла своя златен век и станала център на славянската книжнина. Това показва значението на неговото управление за развитието на страната и културата ни през средновековието. Благодаря за отличната работа днес. Всички се справихте чудесно. Ще поставя отлични оценки на тези, които взеха активно участие. За домашна работа ще ви раздам работни листи. А в края на учебната година имам предложение за вас да отидем на екскурзия до Велики Преслав. Представете си как ще вървим по улиците на старата столица, ще разглеждаме забележителностите и ще усетим атмосферата на Златният век. Това ще бъде чудесна възможност историята да оживее пред очите ви.